веднага започнахме организация по това домакинство, тъй като ни е първи матч в първа лига тук. Имаме доста работа да свършим, но ще се справим. От утре започва предварителната продажба на билетите за предстоящия матч с Дунав Русе. Цената на билета е 5 лева. Това е и най-ниската цена на билети за матч от първа лига, уточни изпълнителният директор. От ръководството на Ботев Враца се надяват продажбата на билети да достигне поне 1000 броя. В събота също ще се продават предварително билети и в деня на матча ще бъдат отворени 3 каси. Две каси, които са на алеята тук и една в подлъжка младост. В деня на матча всички входове за стадион Христо Ботев ще бъдат отворени от 10 часа и 30 минути, а феновете могат да вземат местата си от 11. По думите на старши треньора Сашо Ангелов, предстои сериозен матч за врачани. Не мога да кажа важен и наистина, те всички са ни важни на нас. Нямаме лек съперник, в тази група няма лек съперник. Два равностойни отбора казвам и ще победи той, който повече иска да насмени.